Рецепция доброто, здравейте. Как е? Добре ли? Добре, небето е мрачно, птичките днес не пеят, дъжда вънка вали. Много хубава гледка има, само дето не може да се отвори прозореца и аз съм затворник, който се е платил килията. Това не е добре, лошо е. Не мога да взема въздух така хубаво да ме лъхне този град, където има бриз. Това не е проблем. Ще го издържа до 12 на обяд и ще се махна от този обикновен хотел. Това е гарантирано. Доколко беше закуската, ако обичате? До 10 по-нататък. Телевизора се увеличава до 40, да, не може. Едва го чувам. Ако го знаех, нямаше да платя никога. Инфлуенсъра дойде да му тук да е на тихо. Няма проблем. Много е хубаво, когато примерно в 12 часа свършва всичко и се отива в друг хотел и започва да се плюи стария хотел. Да. Цяла седмица ще го говоря това нещо за хотел в България. Да го знаете от мен. Не чувайте, вие сте на рецепцията, ще плюи колко искаш маняк. Добре, до 10 поне закуската. Исках просто да ви го кажа. Просто с нощ така заспах си мисли в главата. Исках като се събудя да го изкажа на някой. Но поне може да си говорим за 200 евро на вечер. Не мога да отварям прозорец, няма, нали. Но не мога да увеличавам телевизор, но поне мога да говоря по телефона, нали. Това мога ли да го направя? Мога. Изслушайте му поне. Да, и слушате ли ме още? На заминаващи гости? Вие сте на заминаващи гости. Не, няма нищо друго. Чувствай се рецепционист, сега ще ви